Ало за питника ще вземем Мустафа е за зеленчуците, Мерта е за основното, аз съм за пиенето. Нали те става? Добре, чао. Здрасти. Ето го. Аз взех колата. Тук той взе красавица там от парника и аз взех направи баня. И купа е, тя къде ще отидем? Там е на чешма. Добре, айде да отидем тук. Най-накрая стигнах. Да, бе. О, хора, много хубаво се прекарахме. Аз трябва да ползвам цвета, хора. Добре. Мустафа много се забави. То минаха около 10 минути. Дай да проверям. Ама нещо май се изкрещя. Не знам, нещо май се изкрещя. Ами ако го няма, значи най-вероятно може да се е скрил някъде и може да се е тръгнал и да ни е направил майтап. Не знам, нещо изкрещя. Ако го няма, се тръгваме, той ще ни е направил майтап. Не знам. Няма го. Офай се тръгваме, той сигурно са майтап и с нас и вече е у нас. Ами ти нали знаеш как се шегува с нас? То постоянно се шегува. Ами да. Мустафа шапката. Да, моля Мустафа шапката. Мустафа, да. Сигурно се е изпуснал, когато се прибира. Сигурно иска пари да се стресне, че Да. Айде, увезем.